Оли, що то го ни кара, бе! Ари, карай, бе! Джуниор ми стина заради него, бе! Не се кара още. А какво да правя, бе? Конструктор? Ама, чакай, защо конструктор? Аз не съм конструктор. Как, нали това е конкурс по каране, бе? Еми, да. Събудите се, ма! Да, верно, трябваше да карам. Чай да включа. Още не ми се кара, искам да спа. Не. Нали трябваше да караш? О, да, верно. Мамо, защо не тръгваш? Всичко трябва да е перфектно, чакай малко. Ама, мамо! Аз ще умра от глад след този дюнер.